И отговорите на викторината от вчера са: въпрос номер 1. Максимализъм. Очаква се максимализмът да продължи да нараства, като хората се стремят да изразяват личността си чрез интериора. Микс от ярки цветове, принтове и текстури, съчетани с внимателно подбрани акценти, ще бъдат тенденция. Отговорът на въпрос номер 2 е земни тонове. Ще се завърне популярността на топлите земни тонове, като теракота, охър, златисто и тъмно-зелено. Тези цветове създават уют и връзка с природата. Отговорът на въпрос номер 3 е тъмни дървесини, като орех и ябанос. Тъмните дървесини, като орех, дъб и махагон, ще бъдат на почет през 25-та година, защото всичко е на принципа, че всяко ново нещо е добре забравено старо. Ще се търси препратка към класиката. И като заключение, цветът на 25-та година, според Пантон, ще бъде мока мус. Ще се радвам да ми оставите коментар, харесват ли ви тенденциите, които се очакват за 25-та година.